Съюз на професионалните бояджии е сдружение, което предлага едно ново, бързо и качествено решение за вашия ремонт. Външно и вътрешно боядисване с машини. Професионално обучени бояджи и декоратори ще се погрижат за експресното боядисване на вашия дом, офис, производствени и складови помещения, административни сгради. Съюзът на професионалните бояджии работи изключително и само с професионална техника на цени без конкуренция. Машините осигуряват безрелефно покритие, бързина и чистота на изпълнението с отличен резултат. Боядисването на вашите стени, тавани, врати и прозорци вече е лесно и бързо. Цветно и едноцветно боядисване. Вие избирате от богатата цветова гама за вашия уют и красота. При подходящи условия, двама професионални декоратори боядисват между 70 и 120 квадратни метра за 1 час. Всякакви грапави, релефни, груби и труднодостъпни повърхности, като пръскани мазилки, окачени тавани и гофрирани ламарини, вече не са проблем. Работи се с латекс, фасаген, вар, алкидни и влажни бои, пръскани мазилки, финни шпакловъчни материали. По желание на клиента, фирмата осигурява качествени материали, транспорт и скеле на достъпни цени. Съюзът на професионалните бояджии прави отстъпки за големи обекти по договаряне.